Здравейте на всички, въпреки рошовата им брада, аз не съм нито Паиси Хилендарски, нито Христо Ботев, казвам се Емил Атанасов, а това е канала Черната овца. Искам да ви представя една не по-малко яка програма от тази, която ви представих в миналото видео. Също като клашера, така штрак. С светещи табели. Палепствените слова в това видео ще бъдат много, защото като цяло ще повиши изживяването ви във виртуалния свят и ще покачи значително качеството на вашата видеовръзка. Преди да продължим напред, последното нещо, което смятам да отбележа от това много бързо интро, е цената на програмата. 0 лева. Безплатно е. Програмата, която искам да ви представя днес, се казва DroidCam. Тя е способна да превърне телефона от джоба ви в веб камера, но преди това искам да хвърля малко яснота относно моя канал. Тези от вас, които не могат да го открият, тъй като са научили за него през Facebook и изпитват някакви затруднения, това, което трябва да направят, е да влязат в платформата на YouTube, да напишат в търсачката маймунско Black Sheep 888 и моят канал ще ви излезе на първа позиция. Сега да продължаваме напред, но преди това отделете една секунда и ударете един лайк на това видео. Както вече казах, DroidCam е приложение, което дава възможност да използвате телефона си като веб камера. Това е привилегия, от която може да се възползва всеки, без значение от операционната система, която използва устройството му, дали е iPhone, Android или с Windows. За целта е нужно да изтегляте приложението и на двете устройства. Ето как става това. Да започнем първо от телефона. Влизате в Google Play или App Store. Според зависимост дали сте с Android или iPhone, пишете DroidCam и инсталирате. След което преминавате към настолния си компютър или лаптоп и правите същото. За целта трябва да влезете в търсачката, която използвате, в моят случай това е Google, и да напишете DroidCam. Още на първата позиция ви излиза официалния сайт на разработчиците, от които можете да си изтеглите приложението напълно безопасно. Линк към сайта ще откриете и под това видео в описанието на клипа. След като отворите страницата, трябва да изберете операционната система, която използва компютъра ви, в моят случай това е Windows, цъкате върху прозореца, изтегляте и инсталирате. След като имате приложението на двете устройства, остава само да ги свържете, което става също толкова лесно. Приложението ви предоставя две опции. Първата е посредством Wi-Fi, а втората чрез кабел. Отворете приложението в телефона си, след което и в компютъра, изберете как искате да се свържете, чрез Wi-Fi или чрез кабел, и въведете цифрите от графата Device IP на вашия телефон, в същото поле на вашия компютър. Много важно, преди да натиснете бутона Start, се уверете, че и двете отметки за видео и аудио са активни, за да не се чуете като мен също, защо нямате звук. Общо взето, това, което ви остава, е да се радвате на резултатите, които по мое мнение са наистина впечатляващи, тъй като ако направим сравнение между това бюджетно решение и веб камерите, които дават същата картина, а в някои случаи по-лоша, като ги сравним двете, просто спираме да говорим, нали? Защото едното е 0 лева, пък другото е 200, 300, 400 и така. Искам да ви подчертая, че съм си заслужил лайката с този клип. 100% всичката лайка трябва да е за мене. Другото, което искам да ви подчертая и да ви помоля по-скоро, е, че не е лошо да напишете лайк, коментар и да си... Мисля, че той вече откачи тотално, започна да проси в интернет лайкове и коментари. Мисля, че е време да го оставим да се почива, защото той стои по 20 часа на 20 часа и това народна песен не е. Стои по 20 часа на компютъра и тотално вече главата му е изпушила, откачила от всякъде. Оставяме го да се почива и ще се видим следващия път след примерно 2 дена, след 40 работни часа.